можех да спра да мисля за този парфюм. Това не ми се беше случвало от много време, толкова да си харесам някакъв аромат. Както вече видяхте, парфюмът е Боска Ванила на Guerlain. Изключително женствен, красив, отличаващ се аромат. Изобщо не е натрапчив. В същото време се усеща много приятно и се развива страхотно върху кожата ми. Аз тук съм си пръснала от него и просто е невероятен. Доста е дълготраен, това ми направи впечатление, тъй като аз го тествах първо в Douglas. Това, което ми направи впечатление, двете неща бяха развитието на парфюма и неговата трайност. Като цяло от моята маникюристка Ели, знам, че парфюмите на Guerlain са доста трайни. Тя така ми беше казала, че каквото и да се взема на Guerlain няма да сбъркам, защото трайността им е просто бетон. И след като не можех да спра да мисля за този аромат, реших да си го поръчам. Се поглезя малко, да си направя подарък от мен за мен. Поръчване от един сайт parfum.bg или .com, не съм сигурна. Ще оставя линк долу в описанието на точното наименование, защото ми излязоха няколко сходни сайта, така че за да не стане някакво объркване, просто ще сложа линк към сайта, откъдето аз поръчах парфюмът. Четох доста добри отзиви всъщност за този сайт, че парфюмите са си оригинални. Цената на парфюма също беше доста атрактивна, така че просто нямаше какво да чакам, направо си го купих. Ще оставя пирамидата на парфюма някъде тук на екрана, тъй като наистина не помня какви бяха нотките. Но, честно казано, този парфюм на мен наистина много ми харесва. Аз забелязах, че доста съм се променила вкуса за парфюми, откакто забременях и родих. То това е нещо нормално и го отдавам именно на това, защото нищо друго не се е променяло в мен. А вече харесвам доста по-различни аромати от това, което харесвах преди. И аромати, които сега ми харесват, преди въобще не съм си представила, че ще ми допаднат. И тъй като ви споменах, че наскоро имах рожден ден, сега ще ви покажа няколко подаръка, които получих от моите близки. Моя приятел има очила на Ray-Ban, които много бях харесала и той просто реши да ми ги вземе. Ето това са те. Много са леки, изключително леки. Аз направо като ги сложа, все едно нямам очила, така се усещат. Много як модел са, въпреки че срещам постоянно, сигурно по 5-6 човека по улиците с такива очила или подобни. Не ми пречи, защото те Ray-Ban са си класика общо взето, така че
трябваше и аз да имам. Също така мисля, че доста добре ми стоят. Моят приятел си купи един друг модел, който на мен отново ми стоеше, но не чак толкова добре, колкото този модел. Но като цяло на мен повечето очила ми стоят. Много малко модели има, които съм пробвала и по-скоро не съм се възприела. Не, че не са ми стояли, а по-скоро не съм свикнала да се гледам с такъв тип очила и това е бил проблемът, а не толкова, че не ми ходят. И още един подарък, който е от моето семейство. Не знам дали ще се хване цялата турбичка. Това е едно колие на Сваровски. Сега ще ви го покажа. Между другото, Сваровски се бяха ребрандирали преди известно време и много ми харесва новата визия, новите кутии, новите цветове. Това тъмно-синото, което беше от едно време, малко взе да доскочава, малко да ми писва, защото всичките ми аксесуари, бижута бяха в такива кутии и то малко вече се губеше естетиката. Докато сега са наистина много красиви техните опаковки в различни такива интересни цветове. Ето това е колието. Не съм сигурна точно как се казва този модел. Ще проверя и ще ви напиша, ако случайно се интересувате. Колието е изключително красиво. По принцип в моя wishlist беше джема. Не знам дали знаете този модел. С едни цветни камъчета ще оставя снимка да видите, но пробвах го, защото имаше вариант това да бъде сменено. Пробвах джема и не ми стоеше, въпреки че самата джема като колие е доста атрактивна. Не ми стоеше добре на мен, защото аз съм със светла кожа и въпреки цветните камъчета, на мен не ми изпъкваше на кожата, сливаше се и просто не бях вау. Сложих колието, да, нали, супер красиво, но не беше вау. А това нещо много ми хареса. Няма да успея да си го сложа сама, но поне ще го откочея тук, за да мога да го наложа. Да видите как стои. Много е красиво. Изключително нежно, камъните блестят много красиво и въпреки че това колие, така като го гледате, е нали, елегантно, блестящо и официално, то не е само това. Всъщност това колие може да се носи, според мен, дори с една бяла денска и тънки. И то да ви е акцента. Вече малко така се носят тези аксесуари. Това колие за мен е, да, дори ежедневно. Да, мога да го нося и по някакви излизания по-специални, но мисля да заложа по-скоро на това да го нося и в ежедневието си с някакви неща и така да е по-интересно и закачливо. И има още нещо, което си бях поръчала като подарък отново за рождения ден. Аз така си го бях нарочила от мен за мен. Но него ще го видите... Всъщност вие ще го видите сега, но за мен е утре.